Готово запис. Гледай се. Как се приближава? Не се приближава, тя гледай. Не направих нищо, чакай, дай. Давай да записвай. Велико. Пак ми идва слабо, майка му мръсна, искам повече. Давай. Смя. Чакай да ми мръдни назад да го снимам. Чакай, давай, сега карай по права линия. Човек, да му маш газ. Прави го. Ще не иска да реагира, защото натиска много здраво, сещам. Добре, карай по права линия. Къде го снимаш там? Искам да види как ще мине. Супер. Давай сега.